Шест състезатели и техният треньор от боксов клуб Стара Загора гостуват на Арда Бокс, избирайки Кърджали за своя тренировачен лагер. Решението, което взехме да бъде тук в Кърджали, поради най-вече поради природата и най-вече поради това, че покрай нас има планина, има място, където се тича. Нали, все пак Родопите тук в тази част не е толкова висока, но пък е изключително красиво, има какво се види, какво се разгледа и същевременно да съчетаеме, нали, така да потича сред природата, полезното с приятното. В момента провеждаме съвместна тренировка с отбора на Стара Загора. Те са ни на гости за една седмица, ще провеждаме съвместни тренировки. Идеята е чрез обмяна на опит да се подобрят уменията на състезателите. Целта ни е да подобрим качеството на тренировките и двата отбора съвместно да провеждаме заниманията, да могат да си помагат състезатели, да има повече спаринг партньори. Един, така да се каже, иновативен метод на обучение, който ще продължава поне по една седмица и ще завършва с спаринги, нали, които са близо до реални боксови срещи. Дай Боже това да се случва така по-често да се случва, тъй като тези деца имат нужда от обиграване. Те имат нужда от спаринг игри, спаринг партньори, тъй като състезанията са само 3 през годината от държавния календар. За тях това е изключително полезно. Треньорът Стоян Озунов има намерение съвместните тренировки с клубове от страната да се превърнат в традиция. Целта е обиграване и повишаване качеството на играта.